Здравейте на всички! Днес ще повдигна една интересна тема, отново свързана с пламъци-близнаци. Тук днес ще говоря за основните етапи на мисията на пламъци-близнаци, но преди това ще ви помоля да се абонирате за моя канал. Както виждате, той е нов, така ще ми помогнете да развия моя канал и същевременно ще ви помогна в това да разберете много повече неща, свързани с пламъци-близнаци. Разбира се, може да ми пишете в коментари каквото си пожелаете и да ми задавате въпроси, свързани с темата. С радост ще ви отговарям. Така, какви са етапите, особено при среща с пламъци-близнаци? Всички знаете, че още в мига, в който видим нашия пламък-близнак, всъщност това, което забелязваме е, че макар срещата ни да е първа, сякаш този човек го познаваме от много отдавна. Другото нещо, което забелязваме, това е едно изключително силно привличане. Толкова силно, че самите ние не можем да си обясним как може да сме толкова силно привлечени от човек, който за първи път срещаме, а в същото време имаме усещането, че сякаш отдавна го познаваме. Нещо, което много така често се забелязва и доста често хора, които твърдят, че са срещнали пламъци-близнаци, казват, че още от ден първи сякаш искаш да го докоснеш или да я докоснеш, сякаш искаш да го прегърнеш. Имаш това чувство и не можеш да си го обясниш всъщност на какво се дължи. След срещата ни с пламъци-близнаци започва да се случват най-различни неща, доста странни неща според мен. Може би още веднага след срещата започваме да сънуваме този човек, започваме да забелязваме някои знаци, които по принцип може би в началото ние им обръщаме толкова много внимание, но с течение на времето започват все повече да ни правят впечатление. Това са най-различни синхроничности, най-различни числа, които са повтарящи числа, които изведнъж започва да ни прави много впечатление това нещо. Другото нещо, което е след срещата ни с пламък-близнак, това, което се случва, е, че много бързо преминаваме в един етап, който се нарича така наречен меден месец. Всичко е прекрасно. Толкова сте влюбени, толкова сте щастливи. Имате чувството, че сякаш наистина е минал дълъг период от това, може би от вашата среща, от вашата връзка, сякаш времето толкова бързо лети, а в същото време нещо, което много често се забелязва при пламъци-близнаци, когато те са заедно, някакси тогава забравяме за миналото, забравяме за бъдещето и това е момента, в който с нашия пламък-близнак буквално живееме тук и сега. Разбира се, някои хора твърдят, че с техния пламък-близнак никога са нямали романтични взаимоотношения. Може би това е така. Разбира се, аз не мога да твърдя при всеки, че най-вероятно е едно и също. Не искам да слагам под общ знаменател всички двойки, пламъци-близнаци, но в повечето случаи, разбира се, тази връзка изглежда буквално на първо четене толкова романтична, но не това е всъщност мисията на пламъци-близнаци. Както казах в началото, ние сме в един меден месец, който всичко е прекрасно. Имаме чувството, че никога не сме обичали толкова силно, никога не сме били толкова щастливи. Усещането е, че сякаш не можем да живееме без другия човек и това участие, разбира се, понякога и ни плаши. След този така наречен меден месец идва още един етап, който можем да го наречем етапа на огледалото. Пламъка-близнак започва да отразява нашите страхове, слабости и незараснали рани.
това в един момент води и до вътрешни конфликти и напрежение. Много често се забелязва следното. Ние буквално отразяваме нашите страхове върху отсрещния човек, както и пред него се случва същото нещо. И това в един момент започва да ни отблъсква по някакъв начин. Започваме и да се страхуваме от тази връзка и ето по този начин преминаваме и на следващия етап, който за съжаление е раздялата. Или влизаме в една динамика на гонещ и бягаш. Обикновено единия бяга от връзката. Бягащия всъщност по-скоро има страхове, свързани с тази връзка, в която са влезли, объркване, а другия обикновено гони и иска да запази връзката. В повечето случаи това, което поне аз за себе си мога да твърдя, тук вече с личен опит мога да говоря. В началото на връзката ни с моя пламък близнак, аз бях човек, който най-вече се опита да избяга от самата връзка. След това, съответно, мъжа, който беше всъщност човека, който ме гонеше. След това в един момент ролите ни се обърнаха. Аз започнах да гоня него, той съответно остана бягащия и така с течение на времето буквално сменяхме ролите на бягащ и гонещ. Както казах, така мина доста време. В интерес на истината идва и етапа, в който съответно вече хората се разделят, в смисъл пламъците близнаци се разделят. Това е, може би, най-болезненият етап. Вярвам, че е най-болезнения и за двамата. Всъщност, колкото и ние да си мислим, че само ние страдаме, аз дълбоко в себе си съм убедена и че отсрещният човек абсолютно се чувства по същия начин, по който се чувстваме и ние. Доста често хората си мислят, че особено хора, които си мислят, че именно са срещнали пламъци близнаци, че само единия страда. В никакъв случай не вярвам в това. Вярвам, че от другата страна човека се чувства по абсолютно същия начин. С течение на времето, когато започнете така да обръщате повече внимание на вашия вътрешен свят и започвайки да работите със себе си и развивайки интуицията си, ще забележите, че всъщност буквално вие през цялото време имате ментална връзка с вашия пламък близнак. Сякаш вие чувствате, усещате и знаете какво се случва с отсрещния човек. Макар и от разстояние, вие абсолютно знаете този човек какво прави точно сега, как се чувства. Буквално му четете мислите. Но разбира се, тук е много важно да работите с вашата интуиция и най-вече с вашия вътрешен свят. През цялото време вие ще имате връзка с вашия пламък близнак, макар да е настъпила раздяла. Трябва да ви кажа, че раздялът е единствено и само чисто физически. Много хора се чудят, трябва ли да има тази раздяла. Да, трябва да го има точно този етап, защото точно този етап ни дава нужното време, в което ние буквално да се изолираме за малко и да погледнем какво се случва вътре в нас самите. Точно в този момент ние започваме работата с нас самите. И тогава вие буквално ще усетите и ще видите точно тази връзка с Бог, защото именно Той
е този, който ви е изпратил вашия пламък близнак, и той е този, който е създателя на абсолютно всичко, което ви се случва, но не с цел да ви накаже и да ви лиши от любимия човек, а с цел по-скоро да ви покаже нещо друго, нещо ново за вас и нещо много, много по-прекрасно. Ако в този етап вие се мислите, че вие сте лишени от любовта, защото човека, когато обичате по някакъв начин, го няма до вас, трябва да ви кажа, че това е момента, в който ще осъзнаете, че вашата мисия е много по-различна и ще осъзнаете, че вие имате наистина една специална мисия, и то е не да научите какво е любовта. В смисъл, и това ви е мисията, да научите какво е любовта, но тук мисията ви е абсолютно коренно различна. Вие самите ще бъдете проявлението на любовта. И как става това? Това става след като останем сами със себе си, след като в един момент приемем раздялата, приемем всичко, пуснем нашия любим човек и въпреки всичко си позволим да го обичаме, тогава ще разберете, че вие сте проявлението на любовта. И съответно вашата мисия е много по-висша и вие абсолютно мога да твърдя, че сте най-специалният човек на тази земя. Така че не се притеснявайте. Нещата в един момент ще си влязат по план и ще се случи именно това, което вие искате.